Здравейте от Норвегия! Моите видеа за град Тронс продължават и днес ще говоря за кухнята тук. Ще започна с пшената треска, което е местен специалитет. Подават я с зеленчуци, вкусът е изключително интензивен и лично аз не бих я повторил. Но за сметка на това, скрилите в чесново сметанов сос бяха много вкусни и бих ги поръчал отново. Крем-супите с морски дарове са навсякъде и мисля, че това е добро спасение в студа. А стекът от Северен Елен е нещо, което трябва да опитате, ако пътувате към град Трьомсо или тази част на Норвегия. Тук елените не се отглеждат във ферми, а живеят свободно в дива природа и затова месото е толкова специфично и ценно. А накрая, разбира се, едно шоколадово суфле, което мисля, че може да поръчаме навсякъде по света. Цените обаче тук са шокиращи. Примерно, бирата започва от 15 евро, а за тристепенно меню поне 100 евро ще трябва да дадете от вашия джоб. В Трьомсо има хубава храна, но май ресторантите са повече за туристите.